Здравейте хора! Сега ще видите какво си взех от метро за учебната година. Това са само някои част от нещата, просто които неща ми харесаха. Като за начало да започнем с най-голямото, което е раницата. И всичко е натъпкано в нея. Да, тази раница си я харесах. Както казах, тази раница толкова не я харесах. Да, рисунката е доста хубава, но по-скоро защото пръздовите изобщо не ставаха. И така, нека да видим какво имаме. Има много каша за есена. Да, аз не се шегувам, като казах, че много обичам каша. Има 4 вида каши. Значи най-много съм взела от ябълка с канел, защото това ми е като някаква класика просто. След това съм си взела от това 5. От 4 с малинката с малина. И те, понеже двете съм ги яла, но те с ягода и с шоколад и банан. И съм взела по 2 от шоколад и банан и ягода, защото не съм ги пробвала. Нямам търпение, особено шоколад и банан ми изглежда много вкусно, като палачинка. Но ягодата мисля, че ще е леко киселичка. И да, обичам много каша. Следващото нещо е тези моливи, които, защото са от двете страни, те много ми харесват. Има си по 2 цвята. Това е за тях. Следващото. И моливчета да си имам. Обикновени графитни. Корните, аз много обичам корни. С шоколад и банан. Имам ли още нещо? Още корни. Добре. И това. Да, то НСС. Не, че имах толкова нужда от някакъв НСС, но просто много хубаво ми е комбото. Значи той НСС се състои от 2 джоба. Първия, само да го отворя, че малко ми заседна ципчето. Даже си имам и такова са ми сложили. Значи тук имам няколко неща за такова, за няколко молива да си сложа. От другата страна си имам тук джобче. И така въженцето да си сложа някоя ножичка. Втория джоб е просто джоб. Да си слагам някакви. Следва продължение. Да слагам някакви моливи, да.